И здравейте, приятели, вие отново сте с YouTube канала на Неизвестното Хикс. Аз съм Антонио, днес урока ще бъде интересен. Какво ще правим? Ще запалиме детското във вас, ще запалиме любопитството във вас, защото да, вие правилно сте прочели заглавието. Днес ще видим кой е най-малкият голям стадион в Европа. Ще минем през ПСЖ, където играе моментния най-добър играч в света и после ще се върнем на стадиона, на който Байер Мюнхен, великия Байер Мюнхен, преклони глава пред дупнишките герои, а именно стадион Бончук. Започваме. И за да ви дам малко контекст на това, което ще правим днес, това е един урок, който разработих преди няколко месеца и изпитах на някои от моите ученици. Имаше доста добри резултати на децата, им хареса, беше им интересно и с любопитство искаха да отидат на следващия стадион. Упражнихме знанията си по география и след това се прехвърлихме на математиката. Сега само да вмъкна за учителите. Този урок може да се адаптира за 4, за 5 и за 6 клас. И за да не ми се сърдат феновете на Роналдо, нека започнем с неговия бивш отбор Man United, театър на мечтите. Едно време много харесвах Бербатов, много обичах да гледам Man United. Иначе съм фен на Арсенал. Спускаме се с Google Earth на стадиона Man United и си избираме тук в ляво, виждате, че има едно меню, избираме линейката. С линейката може да измериме разстоянията. Какво е интересно тук и как може да го адаптираме? Примерно в четвърти клас децата ако учат умножение на двуцифрено с трицифрено число. По принцип, размерите на стадионите са по стандарт. И повечето от тях са дълги 105 метра, а пък са широки около 68. Та, за тези деца, които учат двуцифрено с трицифрено число, може да ги умножим и да видим колко е площа. След това пък може да проверим колко близо сме били, ако използваме този инструмент, който се казва area и всъщност площ. Да кажем, че Man United ще вземем 105 по 68 и сега отиваме на следващия стадион. Отиваме в Италия, Милано. Отиваме на Сан Сиро. Да измерим неговите размери. Сега виждаме, че неговите размери са близо до тези на Манчестър Юнайтед. Сега, ако имате деца, които се учат да умножават десетични дроби с десетични дроби, хубаво е да им дадем, да кажем, 104, примерно 50 нещо, по 64,95. Тук е хубаво да преговорим. Всъщност, ако учим урока за периметър, е хубаво да припомним формулата за периметър. На едните ученици може да им се даде да намерят периметъра, пък на другите лицето. Също измерванията се правят отново с тази линия, където я намираме в лявата страна. Добре, хубаво. Следващите младите деца сред вас ще ми се обидат, ако не отидем на стадиона на Paris Saint-Germain. Все пак там имаме Меси, имаме Неймар, имаме Мбапе. И нали, нищо не се получава, но все пак ги имаме. Да премерим размерите на Парк де Пренс и ще видим, че той отново е с размери 105 на 67-8. И сега стигаме до най-малкия голям терен в Европа. Поне от тези, които аз намерих, веждам ви на най-малкия терен в Европа. Не най-малкия, но най-малкия от големите. Имате ли предположение, може би долу, ако напишете в коментарите, кой очаквате всъщност да е най-малкия голям терен? Народният град на Битълз, кой е? Бързо. Да, прави сте, това е Ливърпул. И размерите на терена в Ливърпул имаме дължина от само 100 метра. Те си спестяват едни 5 метра. Каква е причината? Не знам точно. Може би са по-добри в пасовете, отколкото тичането по крилото. Хитър начин да намерим неговата широчина, защото начина, по който е направена снимката отгоре, не виждаме от козирката. И затова бързо, ето сега се адаптираме. Еми, виждате ли границата на наказателното поле? Имаме едното разстояние от флагчето на корнера, може да измерим разстоянието до наказателното поле, след това размера на самото наказателно поле и после след това ще сложим още един път размера от... защото все пак, нали, игрището терена е симетричен, така че би трябвало да имаме едно разстояние от корнер флагчето на наказателното поле, широчината на наказателното поле и после същото е това разстояние. И така може да си сметнем широчината. Виждате как точно, нали, е това идеята на STEM, че се адаптираме се. Не го виждаме на момента, но пък преди да отвориме Google Earth, не знаехме, че може да измерим площта на терените в Европа. И ето и децата се адаптират. И както ние може да видим, площта на всъщност на Anfield е по-малка, отколкото на другите стадиони, които показахме. Това е титлата на Неизвестното Хикс.
получава я стадиона на Анфилд като най-малкия голям терен в Европа. И следващия път, като се нервирате, че Салах не мога да догони една топка, ами ако имаш още 5 метра, можеш и да я догони. И на последно място, но не по значение, стадионът, на който великия Бар Мюнхен преклони глава, това искам да ме слушат всичките, особено моите приятели от Кюстендил, къде не на стадиона Велбъш, нали? А на стадиона на Марек. Искам да си го повтаряме в Дупница. В Дупница. На стадион Бончук. И сега отиваме на стадион Бончук. Надявам се хубаво да са си маркирали терена, за да мога да го измерим. Някакси се съмнявам да сме го направили, но все пак надеждата умира последна. Да, виждаме, че няма абсолютно никаква маркировка. Искам да се стабилизирате хората, къде поддържате терена, моля ви. Дайте Google да ни направи една хубава снимка, да се виждат размерите. Импровизираме и намираме размерите на стадион Бончук в Дупница, където моите приятели кюстендилци трябва да се гордееме. Значи цялата кюстендилска област трябва да се гордееме с успехите на Дупница в футбола. Не сега чак толкова, но преди години. Наистина велик отбор на Марек. А между другото и сър Алекс Фъргюсън идва с неговия отбор. Не му знам точно името как му беше. Ще го проверя и ще пусна ето тук. Отгоре да се види, че сър Алекс Фъргюсън е с Ман Юнайтед, с предишния му отбор. Той също преклоня глава, великия Бончук, и губи с неговия отбор. Отново от марекчани. Това беше всичко за този клип. Беше ми много приятно да го направя. А както казах, на всеки клип се старая да добавям субтитри, затова те да бъдат по-достъпни за деца с увреждания на слуха. Ако някой иска да ударя на рамо в добавянето на субтитри, съставянето на SRT файлове, ви каня да ми пишете на имейла, който е отдолу, или на страницата на известното Хикс във Facebook. И само Марек.